Още от древността алхимиците са търсили начин, за да превърнат нещо обикновено в нещо необикновено. Обикновения метал в благороден метал. Здравей, прекрасно и слънчево същество! Настанявай се удобно, защото днес ще бъде много интересно и ще ти разкажа за способността на човека да превръща нещо обикновено в нещо необикновено, благодарение на алхимията в своите мисли. Така че, настанявай се удобно, направи си твоето любимо чайче и кафенце, защото наистина темата, която съм избрала да ти предложа днес, ще ти бъде много-много интересна и полезна. И така, алхимията, тази древна, търсена от толкова много мистици от древността, метод и начин, с който да превръщат обикновения метал в благороден метал. Или казано с други думи, алхимиците са онези мечтатели, онези дръзки хора, които са вярвали, че има средство, има начин, те са търсили философския камък, чрез който са вярвали, че могат да превърнат обикновения метал в злато. Или по-точно, обикновеното в необикновено, или още по-точно да облагородят онова, което е най-обикновено. Аз обаче, още от дете, съм се питала, има ли начин от обикновения си начин на живот да го направиш необикновен? И как можеш да използваш онези невероятни способности, които се съдържат в човешката мисъл? Сега обаче ще ти разкажа за един много интересен експеримент, който се случил в Вашингтон преди години. Един експеримент, който бил направен с повече от 4000 човека. Той е на базата правен на много предишни експерименти, правени с по-малко хора. И благодарение на тези по-малки експерименти се смятало хората дръзнали да повярват, че могат и имат силата, със силата на мисълта си, да променят престъпността в Вашингтон. А Вашингтон е мястото, където се счита, че има най-голяма престъпност на глава от населението. Когато чул тези намерения на тези хора, защото те искали да смъкнат престъпността с 20%, когато шефа на полицията чул тези дръзки изявления според него, той казва, че буквално вярва, че е по-лесно да завали сняг през лятото, отколкото престъпността просто е така да намалее с 20%. Какво обаче се случило? Повече от 4000 човека, обединени, в продължение на няколко седмици, медитирали по едно и също време. Обединявали своята сила на мисълта. И онова, което се случило след няколко седмици, е, че наистина, като по чудо, престъпността във Вашингтон намаляла с 23,3%. Само защото някакви хора са медитирали и с честотата на своите мисли са направили така, че да се получат качествени промени. Не е ли това алхимия? И можем ли толкова много ние наистина да влияем на нещата около нас, на факторите около нас, на фактите около нас, само единствено със силата на мисълта? Толкова ли е могъща силата на мисълта, че тя има силата буквално за няколко седмици да промени една на пръв поглед непроменяема в годините реална картина? Изключително интересни въпроси, които си задаваме и ние днес. Защото ако мисълта, обединена на тези хора, е направила това, а то е фактологически доказано, какво остава с всичко това, което се случва в нашия живот? Чувал си за доктор Масаро Емото и неговите революционни открития. Открития чисто научно, защото за тези неща, които са свързани с водата, за това, че водата има памет, за това знаят още нашите предци. Просто то не е било така добре научно доказано, както го прави японският учен доктор Масаро Емото.
Водата има памет. И това, с което и въздействаш, това е по което тя оформи и структурира себе си. Структурата на кристалите на водата, на която е въздействано с положителни думи, фрази или музика или намерения, създават една изключително красива, съвършена и възхитителна кристална решетка. Нима всичко това може да се случи само с нашите мисли и намерения и въздействието, което вибрациите, които се излъчват, оказва върху обекта. Това е много интересно, нали? Защото в същото време същата вода, на която било въздействано с негативни думи, намерения, вибрация, която се излъчва и така не много приятна музика, всъщност буквално изглежда като някакво размазано и разплёкано петно. Нашите мисли имат много по-голяма сила, отколкото повечето хора дръзват да осъзнаят. Ама говорим за осъзнаване на много дълбоко ниво. Защото на едно ниво се случва приемането на информация. Да, аз приемам някаква информация, някъде там осъзнавам, че да, мислите са огромна сила и като че ли тя стига до там, някъде на повърхността, но ние не й позволяваме възможността да си пробие път по-надолу и по-навътре. И така. Доктор Масаро Емото прави революция, защото заснема влиянието на вибрацията и вибрационното послание върху водата. Водата се променя спрямо нашето излъчване и намерение. Не е ли това същата алхимия, за която са говорили и мечтаели мистиците от древността, алхимиците, които са търсили формула, по която да преобразят обикновеното в необикновено? Ако започнем да търсим тази алхимична способност в самите нас, а не в нещо извън нас, много малко хора дръзват да повярват какви са безкрайните, мащабни и неограничени възможности, които има вътре в нас. Работата е там, че повечето хора, не вярвайки на себе си и на собствените си способности, винаги са склонни да търсят чудото, алхимията, невероятните проявления, но там някъде извън тях. Винаги търсим философския камък в нещо извън нас. Ако обаче допуснем, че алхимията, способността от обикновеното да създаваме необикновено, от обикновения метал да създаваме благороден метал, това е една способност, която се съдържа вътре в нас самите. Аз съм ти разказвала за тази алхимия на мисълта. Защо ни е толкова трудно да осъзнаем и да започнем да използваме могъществото на мисълта, нещо, което се съдържа вътре в нас? Защото, както казва големия мистик Дипак Чопра, на всеки един човек през деня му минават приблизително около 50 000 мисли през съзнанието. Нека не забравяме, че нашия мозък е 70% вода. Същото онова нещо, на което ние въздействаме. Знаем обаче, че всичко, което излъчваме от нас като мисли, чувства, намерения и вярвания, е онова, което създава и съгражда и променя и трансформира нашата реалност или онова, което ни се случва в последствие. Защо обаче не е лесно да го правим и защо много хора бързичко забравят тази невероятна способност, която имат? Ето защо. Ако 50 000 мисли минават всеки ден през ума на повечето от нас, то според Дипак Чопра, около 49 990 от тях на следващия ден са абсолютно същите. Как искаш да създадеш алхимия на новата реалност, като ти не променяш качеството и честотата на това, което излъчваш и вибрираш от теб? Ако мислите, които си мислил вчера, ще се повторят и днес, значи онова, което ще ти предложи реалността, ще бъде абсолютно същото утре в утрешния ден. Или с други думи, ако искаш да промениш онова, което ще се случи утре, е важно да направиш днес нещо,
което да промениш във вътрешния си свят. И тук идва най-меденото нещо. Защото всичко това, което търсим да направим и да създадем като промяна, ами то се намира вътре в нас и зависи от нас. Не е да ходим и да търсим философския камък някъде извън нас. Не е да обикаляме и да търсим някакъв инструмент, който е извън нас, който да превърне обикновения метал в злато. Златото, съкровището, медеността, голямата работа, тя се намира тук и тук. Тя се намира вътре в нас. Истинското съкровище, истинската способност да творим алхимия чрез мисълта си. Алхимията на живота през нашите мисли или това магическо преобразуване, за което са говорили алхимиците още от древността. 14 секунди и половина са необходими, за да направиш тази промяна от вчерашните мисли до днешните. И ако само 10 нови мисли имаш, които са различни от вчерашния ден, ако осъзнаеш тази практика, за която сега ще ти разкажа и напомня, ще осъзнаеш силата вътре в теб. А това е, което искам аз за теб. Да ти помогна да си спомняш, да събуждаш тази сила, да стъпваш все повече на нея. Не да я търсиш някъде извън теб, не да чакаш някой друг да те оправи, а да осъзнаеш, че тя се намира в твоите ръце, в твоите мисли, в твоите чувства и в полето на твоите възможности. В полето на възможностите на абсолютно всеки човек. Само трябва да осъзнаеш силата и да не я забравяш. Защото тя се намира в теб, не някъде извън теб. Всеки път, когато влезеш в мисловен поток, нека да го направим веднага. Вземи още сега, защото практиката винаги работи по най-добрия начин. Вземи още сега в този конкретен момент една хубава мисъл в ума си. Която и да е приятна мисъл. Не се стреми да търсиш най-приятната мисъл, защото това по-скоро ще те затормози. По-скоро инстинктивно, спонтанно, избери една приятна мисъл. Нещо, което имаш дори пред очите си, нещо, което е около теб в момента. Обаче, опитай се да я задържиш малко. Защото мислите имат една много специфична характеристика. Те идват и много бързо си отиват. На тяхно място идва нова мисъл, после нова и после нова. Сега вземи тази хубава, медена, приятна мисъл в ума си. И се опитай не да я пуснеш да се изниже, а да остане там, лекичко, без сила, опитай се да задържиш тази мисъл в ума си. Ако я задържиш само 14 секунди и половина, ето ти алхимията на мисълта. Ето ти чудото, вълшебството на мисълта, обаче през науката. Ако задържиш тази мисъл в ума си за 14 секунди и половина, тя ще направи така, че да повика след себе си мисъл, която има същото качество и характеристика като предишната мисъл. Или казано с други думи. Мислите вървят една след друга, като една веришка са нанизани, като едни маниста са нанизани в една прекрасна веришка. Онази мисъл семе е тази, която ще определи честотата на всяка следваща мисъл, която ще дойде в ума ти. Ако ти осъзнаеш това и всеки път, когато се намираш в поток на не много приятни мисли, ако просто се умееш да вземеш една приятна мисъл, задържиш я обаче в ума си само 14 секунди и половина, айде да го направим веднага, задръж тази приятна медена мисъл. Ето това бяха 14 секунди и половина. Тя ще доведе със себе си
Защото така казва науката за вибрациите. Тя ще доведе след себе си нова приятна положителна мисъл, която ще хармонира на същата частота. След това тези двете ще придърпат към себе си нова приятна, много медена и положителна мисъл със същата частота като тях самите. И така ти поставяш началото на една нова веришка, на една нова върволица от мисли. Знаеш ли защо на хората им е толкова трудно да променят естеството на своите мисли? Защото мозъка в повечето случаи мисли по инерция, а тази инерция е грижливо създавана с упорити упражнения. Или казано с други думи, невронните връзки си предават импулси. Когато едно и също нещо го прави много пъти, много пъти, тези импулси, които си предават невронните връзки, стават от нервни пътища в нервни магистрали. И когато отново и отново ние имаме един и същи модел на мислене, а ти знаеш какви са обикновено тези модели на мислене, които отново и отново повтаряме, тези нервни пътища, които си проправят тези нервни връзки и се предават един на друг като импулси, стават като едни магистрали, след което мозъка започва по инерция да вика след една мисъл, следващата, следващата, следващата и така ти, докато се усетиш, влизаш в онези 49 990 същите мисли, които си имал предния ден. И обикновено честотата на тези мисли не е много приятна. И обикновено тази инерция е инерция с ход надолу. Инерция, която те води надолу към нискочастотните мисловни тенденции. Ето за това тези 14 секунди и половина, които обаче все повече се забързват и компресират, защото енергията във времето ни се забързва и компресира, това е ключ, който може да те доведе до тази алхимия на мисълта, как да промениш честотата на твоите мисли, тогава когато си затънал в един не много приятен мисловен поток? Ами просто вземи една мисъл, просто лекичко, без сила, без напрежение, задръж тази мисъл в ума си. Тя ще доведе нова мисъл след 14 секунди. После те двете ще привлекат нова мисъл. И така ти малко по малко, постепенно, ще започнеш да се изкачваш към високочастотните тенденции на твоите мисли. Ето това е алхимията, само че вътрешната алхимия. И тогава ти ще създадеш от нещо обикновено, от една обикновена мисъл, нещо абсолютно необикновено, една необикновена, дълбока вътрешна нагласа. Не е ли това съкровището, което са търсили алхимиците още от древността? Не се ли намира то вътре в нас? Нашите мисли имат способността да сътворяват нашата реалност. Твоите мисли имат силата и могъществото да сътворяват твоята реалност. Ще ти се даде спрямо онова, което излъчваш от теб, спрямо трептенията, с които трептиш, ще ти бъде дадено онова, което излъчваш и предлагаш навън от теб. Предлагай приятни, медени, високочастотни, положителни трептения, като мисли, чувства, емоции и вярвания, и това е, което ще получаваш като външното проявление на света около теб. Алхимията на мисълта в действие. Една необикновена наука, за която с теб си говорим непрекъснато. И всичко това е, което го правим през медитацията. Затова толкова много ти разказвам за нея, защото когато влезеш в процес на медитация, говоря за нашите медитации, тези, които създавам, те са създадени именно с всички тези знания имплантирани вътре. Какво се случва, когато медитираш отново и отново, когато предлагаш такива високочастотни положителни утвърждения, такива високочастотни предложения, които правиш директно в твоето подсъзнание? Защото най-силният момент, за да променяме това излъчване от нас и да влизаме в един нов вътрешен монолог и в една нова веришка от мисли, това е когато променяме мисловния модел.
Мисловните модели се променят по време на медитация и то по един неуловим и необикновен начин. Отново наука, когато влезем на ниво несъзнавано, когато сме в алфа и тета частота на излъчване на мозъчните трептения, тогава с медитация ти предлагаш на твоят ум една нова поредица от мисли. Ти ги посяваш там и след това постепенно те започват да се превръщат в твой вътрешен монолог. Медитациите са нещо изключително специално, защото те помагат да се случва тази мисловна вътрешна алхимия, тази промяна от обикновеното в необикновено. А когато ти е трудно, когато си в будно, нормално състояние, когато си в твоето ежедневие потопен, когато са те върхлетяли някакви негативни мисли и ти не успяваш да се справиш с тях, създала съм една необикновена практика, която е практика, която може да се прави в движение, в действие, когато си с отворени очи, когато правиш някакви други, макар и рутинни неща. Това са позитивните утвърждения за всеки ден. Една практика, която ще направи така, че да подмени именно твоя мисловен поток. Именно мисловния поток, който да го възстанови от нискочастотен, постепенно да започне да повишава частотата на излъчване на твоите мисли, усещането, което има в теб, вдъхновението, което ще влее в теб тази практика за позитивните утвърждения. Ще сложа линкче към нея, ще сложа линкче към цялата палитра и колекция от медитации, които съм създала, защото именно това са нещата, които постепенно във времето, да, постепенно, защото най-малкото въздействие на медитацията е това, че тя освобождава и облегчава стреса, а това никак не е малко. Но тя наистина променя мисловната алхимия, емоционалната алхимия вътре в нас, онова излъчване. Защото ако кристалите на водата променят своята структура, тогава когато ние им въздействаме с положителни мисли, и това се случва буквално мигновенно, за много кратко време, дори мозъкът ти е 70% вода, а ти въздействаш на всички клетки вода в тялото ти. Всяка една секунда, в която имаш мисли, чувства, емоции и вярвания. А това е всяка една секунда от живота ти. И ако ти започнеш да промениш този вътрешен процес, тази вътрешна алхимия, да я създаваш от обикновени нискочастотни мисли, чувства, дълбоки вътрешни убеждения и трептения, постепенно да започнеш да променяш нейната алхимия и честота. Ето тогава ще започна да се случват големи, качествени промени в твой живот. И не, това не е просто някаква обикновена такава алхимия, която ние считаме за някаква случайност. Това, както обичам да казвам, е чиста наука. Наука въплатена в действие. Науката за вибрациите обаче въплатена в действие. Защото повечето хора знаят на едно повърхностно ниво, като чиста информация, всичко това, за което си говорим с теб, обаче не го използват в живота си. Когато не го използваш в живота си, всъщност ти по никакъв начин не можеш да направиш така, че то да създава алхимията в твоя живот, че то да променя и да направи обикновените неща в живота ти необикновени. Чудото в действие, алхимията в действие, промяна на частотата на мисловния ти процес в действие, знанието и науката в действие, защото науката все повече доказва всички тези неща, за които с теб си говорим, само че древните хора са ги знаели и са ги владели. Знаеш, правим тази невероятна практика, в която зареждаме вода. Тя е в нашите традиции, тя е знание, предадено от нашите баби и дядовци, от нашите деди. Да, те не са имали научните доказателства как това се случва, но те са практикували и са вярвали и това нещо е работило за тях. Ние сега вече имаме научните доказателства, но като че ли забързани в ежедневието, забравяме за способността ни да творим чудото на собствения си шедьовър на живота. И така, спомни си,
14 секунди и половина. Още сега вземи една приятна, медена и хубава мисъл. Дори и тази мисъл, че ти си твореца на всичко, което ти се случва, че ти имаш правото да избираш и създаваш и да участваш в тази творба, наречена живот. Задръж една хубава, приятна мисъл в ума ти и виж как тя ще доведе още такива приятни и високочастотни мисли. Когато това ти е трудно, ползвай практиката за позитивни утвърждения за всеки ден, а всеки ден заспивай с медитация, която е по твой вкус, която е по темата, която в момента ти е трудна, която ти е предизвикателна и с която би искал вече да се справиш. Слагам линкчета към всички практики. Алхимията на мисълта. Нещо, което не бива да си позволяваме да забравяме и не бива никак да подценяваме, защото способността да променят мислите, да се превръщат и да създават материя. Ето това е нещо, което истински си заслужава да практикуваме. И да, мозъка, той е нещо, което е важно да тренираш. Точно както тренираме мускулите, точно както тренираме емоциите си, точно както тренираме физическото тяло, точно по същия начин упражнявай лекичко способността да управляваш, да направляваш, да менажираш твоите мисли. Не с сила, не с отрицание, а с нежно управляване на мислите. Вярвам, че всичко това, за което ти разказах днес, ще допринесе да направиш твоя ден прекрасен и слънчев. Вярвам, че ще имаш един вълшебен ден. Не забравяй всичко това, за което си говорим. Упражнявай мъничко повече. Ако вчера си имал 10% положителни мисли, 90% не много, направи така, че в днешния ден да имаш малко повече, 20% положителни мисли. На следващия ден още малко и още малко. И така постепенно, постепенно тренирай ума ти. Всяко нещо подлежи на финна и нежна тренировка. Вълшебен, меден и много положителен ден да имаш именно днес, прекрасно и слънчево същество. Аз ти благодаря, че отново споделихме това съкровено и много специално време, винаги когато сме заедно. Вълшебен ден! До скоро! Чао-чао!